Здравейте! Това ни е залата за предстояща Олимпиада, Купата на България 2024. Намираме се в хотел SPS Пловдив. Очакваме децата. 300 деца ще участват в нашата Олимпиада и ще се надяваме всичко да мине добре и всички да останат доволни. Пожелавам на децата много успех, много късмет. Искам да сте много бързи, много мотивирани и най-вече да се забавлявате. Скъпи дечица, добре дошли на Олимпиадата по ментална аритметика. Пожелаваме ви успех, бъдете спокойни, бързи и ще се справите, сигурни сме. Успех! Пожелавам на всички деца да се представят чудесно, да се забавляват и да са всегда усмихнати и бързо мислещи. Здравейте! Приветстваме всички дошли днес, деца, родители, инструктори, всички отделили от времето си, от енергията да са днес с нас, да споделят това прекрасно образователно събитие. На децата пожелаваме много успех, на инструкторите също. Ние всички се гордеем с вашите успехи, деца, с това, че сте тук. Обичаме ви и родители, благодарим ви за доверието и за подкрепата. Пожелавам успех на всички деца, които ще вземат участие в Националната олимпиада по ментална аритметика. Бъдете спокойни, позитивни и нека най-добрият да победи. Здравейте, деца! Искам да ви пожелая успех на Националната олимпиада, да се справите отлично. Важното е да сте спокойни, да се забавлявате и всичко ще се получи. Много забавления, много игри и медали. Много успех, много усмивки и много увереност в себе си. Да бъдат доволни. Намираме се в залата, в която ще проведем днес Олимпиадата по ментална аритметика. Пожелавам на всички деца много успех, много късмет и най-вече да се забавляват. Много смелост, смело напред и успехите се първа предстоят. Здравейте! Днес почти приключи състезателния ден. Остава да проверим задачите на децата в Националната олимпиада по ментална аритметика в Пловдив. Желая успех на всички деца. Смятам, че всички се представиха достойно. Остава само да обработим резултатите и да разберем кой е най-добрия. Поздрави от мен и успех на всички!